една секунда. Колега, снима ще ме. Велик клиенти. Насете сме на една страхотна кампания, която Бригада & Co. прави за УНИЦЕФ. Става въпрос за невербалните деца, които имат какво да кажат и призоваваме широката общественост да им помогнат да се изразяват. За разлика от останалите фондонабирателни кампании, ние искаме да направим фъндрейзинга фъндрейзинг. Не искаме съзливост, не искаме да изпитваме съжаление. Напротив, ние вярваме в това, че всяко едно дете има потенциал, има какво да каже и е въпрос на това да му помогнем да се развие. Тук що заснехме Белослава, преди това беше Ники Илиев, Йордан Йовчев. В рамките на един ден сме събрали 20 от най-успешните, популярни и смислени хора. Ето я бубето. Не, не се крие от кадър, ето я бубето. Ти се спеше ли? Да, не можех. Той и аз, може би, защото имаше пълнолуние ония ден и още не държи. Като стои най-важната секунда за хиляди деца, както знаете, това днес го чух толкова много пъти. На 20 ноември, точно в 20 часа, нека всички заедно да изпратим SMS с цифрата 5 на номер 1021 и станем благодетели с месечни дарения от 5 лева.